най-отрицателната и най-несбъднатата, така я наричаха, неделя в християнски календар. Това е неделята, която започва от Черешова задушница срещу Петдесетница и свършва следващата събота. Моята баба казваше, че русалите влизат, така говориха, русалите влизат с говедаря, когато говедаря връща говедата в селото, и излизат следващата събота пак с говедаря, когато изкарват говедата. Тези дни от събота до събота са изключително строги, особено за домакините, тези, които са в къщи. Възрастните, да речем баба, свекърва или майка, ако има снаха, булката, зълбите, снахите, всички те особено са били някакси ограничени точно в тези дни. Мъжете по-малко били засегнати, защото те повечето работили на полето и някакси в тези дни обикновено е било завършила сеитбата, за жътва е рано и те обикновено си стягали или каруците, или плуговете, или пък някакви селскостопански сечива, тези, които ще използват съответно през лятото. Но особено важна била тази седмица за домакините в къщата. В къщата не се ходило за вода, нито рано сутрин, нито късно вечер. През нощта почти било забранено да се излиза навън, в потъмно. Това била неделята, в която вилнеели русалките или русалиите, както ги наричали. Това са тъмни такива същества, които се смятало, че винаги правят зло. Те са носители на болести, на много, за някои така недобре свършени неща в дома, за да не им върви на къщата, на добитъка и така нататък. Русалиите или русалите, им казваха наши, някои казват русалии, това през тъмното на денонощието те играели хоро. Самодиви, самовили, тези, които си набележат някоя хубава мома и я издебнат някъде, да речем, около извор или сама в гора, сама в поле, задължително на тази мома се случвало нещо лошо. Най-вече обикновено е застигало смърт. Също така много набелязани и много така са били лихусите, така наречени, или родилките. Те трябвало задължително много да се пазят, защото освен, че майката може да пострада, покрай нея може да пострада и бебето. Защото те отнемали от майка детето и съответно уж са грижили за него и го приобщавали към своята общност, завеждали го в дън горите лилейски, така казваха старите хора. Просто се пазили. В тази седмица особено важно е да не се къпиш, или ако се къпиш задължително, трябва, едно време не е имало бани, в коритото са се къпили, там перели, особено малко дете, когато има, трябва задължително да се изпере,
Но или в котела, където се топли водата, се пуска стръкче пилин или листол от орех, или пък в коритото се слага. Задължително още с русалите, когато влизат, домакинята на къщата е трябвало да набере орехови листи и пилин и да сложи по земята на всяка врата. Задължително трябва да се сложи в мокро помещение, ако има. Там, където има пералня, коритото, или пък там, където се къпят, там, където изливат вода, да мият чини, да готвят и така нататък. През цялата седмица това се слага в събота и в съботата следваща, когато русалиите излизат, всичко това се събира и се изхвърля или в течаща вода, или се запалва, за да може да изгори или да замини събраното лошо. Това се е слагало, за да може да предпазва семейството от влиянието на русалиите. Домакините били предупредени от собствениците, от мъжете. Сега, в ранна пролет, много често жените берели лозев лист, за да готвят. Правят лозеви сърми, правило се лозев лист, малки такива листчета ситно нарязани с копър, понеже са пресни сега, с ориз или с булгур, най-често с булгур. Ориза по-късно се появява. Най-често с булгур готвили, защото смятали, че това е изключително полезно за човека ястие, тъй като съдържа зеленина. Както лапата, както всички пролетни зелени, коприва и така нататък, които са били използвани. През този период обикновено се използва, но винаги домакините си набирали листи преди влизането на русалите и вече чак след излизането. Още нещо интересно. През русалската неделя не се правили никакви домашни събирания. По повод, да речем, на новородено, или да се направи годеж, или пък да се някакво честване в дома, да се използва точно през тази седмица. Даже и съботите двете не се прави нищо. И помени и това. Смятало се, че русалиите са душите на мъртвите млади хора, които са се завръщали точно в този период. Това е минало вече Спасов ден, мъртвите са се прибрали, но само младите, които са по някакъв случайен начин или болест, или пък нещо се е случило, са умрели, само те се завръщали през тази седмица. И обикаляли обикновено около своята къща или пък около комшиите. За русалската неделя казах вече за особеното отношение към водата. Значи вода за пране, вода за мине. И още нещо, което пропуснах да спомена. В никакъв случай в русалската неделя не трябва да се мие косата. Около космите, които така или иначе, без да искаш, те изпадат във водата, се смятало, че те се събират от русалките, като изхвърлиш водата, и от тях се прави някакъв амулет, който застига след това собственичката на косата, която е. Или ще опада косата, или пък нещо ще се случи с нея, така че в никакъв случай не се мие главата. Водата от прането, ако имаш малко дете, всеки ден го переш. Събираш в една такава котел или кофа или нещо, някакъв съд, който е по-малко се използва. И тази вода или се изкопава дупка и се налива там през цялата седмица,
Или пък се събира и се изхвърля тогава, когато излязат русалите. Никога тази не се ливала така пред къщи или пък някъде, където през другото време може да се изхвърли. Сега има вече мръсна канализация, всичко отива в канализацията, но едно време не е било така. Водата се носила с менци, с кобилица. Много се е пазила тази вода през времето на Русалската неделя. Точно по кое време ще се донесе, точно къде ще се съхрани, да няма никакъв достъп. И още нещо, което пропуснах да кажа. През Русалската неделя никой на никого не ходи на гости. Да речем, съседката нещо и липсва, иска да отиде в съседката да си поиска нещо. В никакъв случай. Нито за тази, която ще поиска, е добре, нито особено пък за тази, която ще даде, все едно дава късмета на къщата. Младите булки, младите момичета, особено тези, които били вече в така буйна младост, задължително в ивицата си на кръста трябвало да сложат и да завъртят около кръста си стръкче пилин или лист орех. Това се смятало, че ги предпазва от това да нямат деца, от това да си сепнат кръста, когато отидат на жътва, да вдигат тежките снопи. Предпазва ги от лоши очи, от лоша поличба някаква. Също така, водата, която използвали, котела донесен по-рано, а не чак късна вечер, от извора, с която следващия ден, да речем, ще се мият очите, ръцете, сутрин, когато станат. Тази вода се слагала на прозореца отвънка, за да може тя да пречисти всичката негативна енергия, която се е събрала в този дом. Стопаните, тук вече имат роля и мъжете, защото от влизането на русалите до излизането не се влиза в лозевия масив или в лозето. Задължително. Значи, на друго място там могат да сеят, да копаят, да поливат и така нататък, но в лози не се влиза. Тук аз съм чувала, или нас са плашили така, или наистина така е било, че в лозето се крие лозовата майка, която си пази нейното имение, така да се каже, нейното имущество и не иска човешки крак да стъпи вътре. Ако някой го извърши това нещо, след това се смятало, че лозето загива. Или изсъхва, окапват му листите, окапват там вързаното грозде, то още цъфти, но всичко се унищожава. До следващата пролет, когато, да речем, и то не цялото, се възстановява.